Здравейте, това е моят първи клип в Divictus Gaming. Нали, освен ревюто и много ме лаги. Не знам защо. Така. И това не е точно клип, това ще бъде томболка. Ще я тегля на 20 съба. Ще има 3 победители. И за 50 съба, нали, ще направя друга томбола. Не, клип. Така, нали, това е трети опит за това и казах, че направих клипа, обаче забравих да кажа как да се запишете, нали. За да се запишете, трябва да харесате клипа. Само да му отговоря на този човек. Така. Да преминем към наградите. Както казах, има 3 победители. За да се запишете, трябва задължително да харесате. Айде, добре, може. Препоръчително е да харесате клипа. Задължително трябва да сложите коментар. И да не е повече от един. Така, на първо място. Mastermind Set, Mastermind Sword и 6 лега. На второ място Protection 4 Set, Sharpness 4 меч, 4 лега. На трето място Mastermind Set, 1 лег и 7 DP. Така, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Харесайте го, не забравяйте да коментирате. И до скоро! Така, само да добавя, като напишете коментара, задължително напишете никнейма си. Чао!